едно. Крави ловци на глави! И това доживях да видя! Да тръгваме, момичета! Време е за подземно разбиване! Земята, където героите смърт ги грози. Тук, където и най-силните гинат дори. Тук, където и смелите треперят от страх. Кравите лошите ще направят на пух и прах. У дома, сред тучните поля. Върви си още сега, тук не си у дома. Добре.